Говоря срещу ядрената енергетика, която била голям замърсител. Колко са ядрените централи и колко замърсяват те? При положение, че техният отпадък се складира, верно там периода на разпад много голям. Но колко генерират те отпадък и колко са като брой, колко ще бъдат електромобилите, ако това стане масовия начин да се движиме. А как се депонират тия батерии? Ти казва само как се произвеждат. Екологията в случая е просто едно алиби, за да се пробутват определени идеологии. Става дума за съвсем други неща. Но на преден план се вадят някакви неща извън контекста. Глобално затопляне. Виждаме, че има природни катаклизми. Ето, нали ви казахме. Това е заради глобалното затопляне. Това е заради въглеродния отпечатък. Това е, и веднага започват да се трупат в една посока едни аргументи, а няма другата посока, защото има и контрааргументи. Ама някой чува ли? Науката сама по себе си не е субект. Трябва да има научен дебат, т.е. трябва да има страни. И съмнение в науката. И трябва да има и съмнение в науката. Защото ако няма съмнение, каква наука е това? Това вече не е наука, това си е диктатура някаква. Диктат на определена прослойка,